Този PlayStation 5 пристига при нас за профилактика, за почистване. Ние го тествахме, PlayStation си работи, така че сега го отваряме, видим какво е положението вътре. Ето и вътре в какво състояние. Тук има прах, не много прах, но има прах. Ето го вентилатора с доста финна прах по него. Ето тук може да видите сега радиатора. Ето и той в какво състояние, виждате какъв е огромен. Няма много прах. Тежък метал обаче, виждате как е в един край, как ето тук има нагар. Ето и тук може да видите абсолютно същата схема, къде е нагара, така че дайте сега да почистим и да оправим тежък метал. Ето го вече какво е положението и след почистването. Тук, ето да видите всичко вече е чисто. Просто го сгубих, за да мога да преапликираме тежък метал. Ето тук е чистичко, там е чистичко вече. Ето тук също може да видите, тежък метал е преапликиран, отдолу нагар е почистен, както и тук нагар е почистен. Вие помните, той тук имаше едно петно и ето тук също имаше едно петно, сега тези петна вече ги няма, а метала не може да стои там, защото той бяга от тези петна и то затова е хубаво самото почистване да се прави. Така че давайте сглобяваме сега. Ето го вече и завършен самият PlayStation, сглобен. Ето тук видите, че и PlayStation работи, така че ако искате да помогнем на вашия PlayStation, пишете на съобщение или елате на място в град Перник.